Хайде с нас на едно малко по-различно спа преживяване. My Wellness резервираш собствена стая за релакс, а личното пространство е 100% гарантирано. Без камери, без никой да те безпокои. Чекирането става за секунди, като абсолютно всичко си правите по ваш вкус. Можете да изберете температурата в сауната, ароматът в стаята, както и да си поръчате храни и напитки. Също така си избирате и времетраенето. Станахме готови с избора и вече отиваме към стаята, където приключението тепърва започва. Стаята наистина е много красива и уютна, а храната и коктейлите вече ни чакаха там. Наистина вътре имаше всичко, от което се нуждаем и успяхме да се отпуснем напълно. Разполагахме с телевизор, люлки, джакузи, сауна, както и водно-масажно легло, което стана едно от най-любимите ми неща. За първ път от много време успях да се отпусна не само физически, но и психически. А най-хубавото беше, че няма кой да ни притеснява. Също така има интересни продукти за тяло, които можеш да си закупиш. В края на престоя си взимаш лед и си тръгваш доста по-отпочина.